започваме. Заповядай, ако искаш седни, ако искаш прав, както ти е удобно. Ще те помоля малко по-високо, за да може да се чува и на записа и всички. Добър вечер. Казвам се Веселин Димитров. По професия съм монах. Практикувам йога от 17 години и съм живял в един ашрам в Южна Африка. От последните 8 години започнах да пътувам по цял свят, включително Австралия, Нова Зеландия, Близкия изток, Индия, из цяла Европа, Южна Африка. Занимавам се с медицина на духа, медицина на ума и наскоро започнах да се занимавам с медицина на тялото, защото разбрах, че всички тия неща са свързани. Моят учител Бхакти Тиртха Свами винаги ни казваше, той напусна този свят преди години, той винаги ни казваше, че монасите в миналото са били знахари, доктори, а сега тия две професии са се разделили. Има монаси, има доктори и той вика, ние трябва да ги съберем отново. Хората, които знаят духовната наука, здравето на духа, също да помогнат на хората, които имат проблеми с физическото тяло. Всъщност нещата са много свързани, защото все пак това е един баланс, тяло, ум и дух. Вие сигурно сте чували тази фраза преди, тяло, ум и дух. И ние знаем, че корена на всички болести започва от духа. Това ще ви обясня края. Това е изначалната ни болест. И след това вече идва умственото ниво, емоционалното ниво, което афектира физическото тяло. И оттам вече се получават биологически дефекти и проблеми в самото тяло. И разбира се, има неща в самия ни физически живот, които допринасят за една болест да се развие в тялото. Тази вечер аз така скромно представям Вита Рама, което е един център, лечебен център, който работи на Емона, тук много близо до вас. И те са невероятни личности, невероятни хора, които със сигурност могат да ви помогнат много повече от мен, но аз поне ще поставя основите за вашето търсене в тази насока. Откъде да започнем? Сега аз първо нямам представа точно кой седи пред мен. Имам представа, че всеки един от вас има някаква болешка, някакъв проблем със здравето, така ли е? Така е. Да, всички. Или някои от вас имат хора, които са болни и гледат, че онкоболни са повечето хора. Добре, значи аз приготвих нещо специално тогава за хора с онкоболести. И ще поговоря на няколко нива. Ще започна от физическо ниво, умствено и духовно, на трите нива. И целта ми е, искам да ви помогна да оздравеете, това е номер едно. Ако нещата са много сложни, да ви помогна да разберете истинският аз, духовният аз, който остава след като тялото е нарушено. Това е съвсем друго ниво. И на физическо, умствено и на духовно ниво ще се опитам да работим тази вечер. Вие сигурно сте доста запознати с проблемите за смисъл как се развиват раковите болести. И мисля, че в основата на всичко е умствен стрес и проблеми, стресови, които афектират тялото. А
също друг проблем, който аз така наскоро започвам да навлизам и да научавам за този проблем, е нарушен алкално-киселинов баланс в тялото. И сега наскоро много хора започват да описват как можем да излекуваме рак просто чрез правилна диета. Това е много интересно нещо, но навлиза все повече и все повече. Ще ви кажа малко след малко за доктор Колин Кембъл, Колин Кембъл, който е направил специфични изследвания на тая тема. И също четох нещо на един немски доктор, Ото Варбур, който също е направил стигнал до подобни заключения за този баланс, алкално-киселинен баланс. Значи няколко основни момента. В нашето тяло, например, слюнката от 12-то пръстника до ануса, кръвта, лимфните възли, урината, при здрав човек са леко алкални. Стомах, кожа, влагалището са киселинни части в тялото. Когато има кисела среда или прекалено много киселинно в нашето тяло, тогава раковите клетки се образуват. Това е много благоприятна среда за развитие на раковите клетки, киселинна среда. Значи, когато се храним по неправилен начин, когато увеличаваме киселинността в тялото, до известно време нашите клетки се справят с тази киселинност, но след известно време, когато не могат да се справят с киселинността, те започват да вземат, да извличат калций от костите. И се получава нещо като остеопороза, защото от калция идва алкалността. И те, за да могат да оцелеят и се спасят, започват да вземат калций от костите и по този начин костите отслабват. Но това могат да го правят само до известно време, тия клетки в тялото. В следствие на тази киселинна среда се развиват паразити и се получава една силно токсична маса, която запушва лимфната система, черния дроб, българите. Тялото реагира, като различни клетки мутират и се хранят в тази кисела среда. Ще говорим за храните, които трябва да използвате, за да нормализирате този баланс. Това е много, много важно. Дори ще ви дам материали, основни правила за хранене, разтоварване на организма, за всеки един етаж има, и също комбиниране на храните за по-лесно храносмилане и таблица за алкално киселинно образуващи се храни. Това е всичко от Вита Рама за вас. Значи, откъде развиваме такава киселинност? Киселинността, дами и господа, идва от твърде много протеини от животински храни. Това храни тази киселинна среда в тялото. И над 5% от общите калории, ако са от животински продукти, мляко, месо, риба, яйца, белтъчни, те активизират канцерогенните вещества, които влизат в ДНК молекулата, тя мутира и тази мутирала клетка се размножава в тази киселинна среда. Всъщност това е обяснението за дисбаланса, който получаваме в телата. Идва най-вече от твърде много протеини от животински храни. Ние в България сме научени да обичаме месото,
твърде много млечни продукти. Всички тия неща са враг на здравето. Специално те всъщност са враг на здравето всяка една ситуация, но специално когато вече имаме някакви болести, трябва да помислим как да направим диетата си удобна за организма, за да може да функционира по-добре. Значи, сега за да потвърдя това, което ви казах, ще споделя нещо, което научих за този доктор Т. Колин Кембъл. Значи той е американски доктор, който е правил много лабораторни изследвания онкологични и са го пратили преди известно време, са го пратили в Филипините, защото там забелязва, че има заболявания сред децата, ракови заболявания. Например, една от държавите е Филипините, където е имало по-големи е забелязан, че има ракови заболявания сред децата. Доктор Колин Кембъл отива и започва. Той е бил всъщност човек, който е пропагандирал, че трябва да се ядат повече белтъчини и то млечни и месо. И той е казал, че ако не го ядем, ако нямаме такава диета, не се разпинем. Обаче, когато отива в Филипините, той вижда нещо съвсем различно там. Когато си прави изследването, той вижда, че децата, които имат онкологични проблеми, са всъщност деца от богати семейства, които имат точно такава диета, нездравословна диета. И всъщност той самия променя мисленето си, когато е бил там. И започва да прави експерименти с плъхове. И започва да храни плъховете с киселинни храни или с алкални храни. И започва да им изследва тялото, за да види какъв ефект има тия храни. И той е забелязал, че раковите клетки се размножават, когато има животински белтък, диета, която е базирана на животински белтък, раковите клетки се размножават. Е забелязал обратното, когато е растителен белтък, раковите клетки не се хранят. По този начин намалят или се разрушават. Значи на Филипините е имало богати деца, които са имали рак на черния дроб. И когато той навръща в Филипините се е замислил доста, той прочел някакви статии, свързани с Индия и е направил едно проучване, което се нарича китайското проучване. Той ги описва всички тези неща за наша полза. Сега друго нещо, което искам да ви кажа, е, че по официална статистика хора, които минават през химиотерапия, живеят до 3 години. Хора, които не правят до 5 години. Има голям шанс да оцелееш. Не е вярно това. Защо? Защото химиотерапията унищожава имунната система. Унищожава не само раковите клетки, но и имунната система. И е много трудно на човек да се възстанови. Обикновено рака е спрямо известно време, но след известно време се развива отново. Защото пречистването, тази киселинна атмосфера от тялото не е обърнато внимание. Така че отново връщам вниманието към диета. Алкално базирана диета. Значи, ние не отричаме хемотерапията, защото това е един процес, който е използван по цял свят и помага понякога на хората, но пък ние казваме, че след хемотерапия е много по-трудно организма да се възстанови, тъй като имунната система е напълно разбита от самата терапия. Но е възможно
диетата. Днеска това говорих, консултирах се с Вита Рама. Те казаха, ако хората правят хемотерапия, могат да сменят след това диетата, дори и преди това, да е такава локална, и да се изчисти тялото, да се направи пречистване на стомашно-чревния трактат чрез клизми или хидроколонотерапия. Това е нещо, което те казват, че ще помогне. Сега малко за самите храни. Обикновено, може би знаете, всички плодове са алкални, освен два. Това са боровинката и синята слива. Те са киселинно образуващи в тялото. Това не означава, че трябва напълно да ги хвърлим, но трябва много малко количество да се взема. Значи в тялото трябва да имаме 70-80% алкална храна, 20-30% киселинна храна. 20-30% най-много. 80% от общите калории трябва да бъдат въглехидрати, 10% белтъчини, 10% мазнини. Това е максималното на белтъчини и мазнини, което означава, че трябва много драстично да намалим белтъчини и мазнини, които усилват киселинното влияние. И оттам вече клетките се хранят по този начин. Тия са деформираните клетки. Значи, една диета, която е базирана на алкална диета, плодовете, зеленчуците са, повечето са, зеленчуците също са алкални. И те описаха също, моите колеги и приятели от Вита Рама, казаха, че ако погледнеш назад в историята и забележиш диетата на хората в селските райони, например, имат зърнено-бобови храни, ориз, зеленчуци, картофи. Това им е било горе-долу диетата. По-рядко са яли местни продукти. Това е, нали, селска диета. Говорим за много години назад. Историята и хората са имали много по-малко ракови заболявания, както и други заболявания. Значи, раковите заболявания се увеличават в наше време поради храната, водата също, стреса. Тия неща са главните фактори за нас да активираме един такъв процес, негативен за тялото. Значи, това са няколко основни момента, които исках да споделя с вас във връзка с здравето на тялото. И накрая ще дам на всеки един от вас тази чудесна информация и също може и да комуникирате с Вита Рама. Имам тяхно имейл, вебсайт, телефон и да говорите с тях. Всъщност те са двама братя. Бащата е Георги Славов, който е ученик на Лидия Ковачева, известната диетоложка. Да се показва. Да. Отнесе. Да, и всъщност те се занимават, бащата от много години, а момчетата от няколко години се занимават с здраве. И аз сега бях при тях лятото за известно време и видях, че идват много хора и помагат. Един човек имаше проблем с първа степен на диабет. Направиха му диета, за няколко седмици захарта му спадна и му казаха, ако поддържаш тая диета, тялото ти ще започне да произвежда инсулина, който ти имаш нужда. Всичко зависи от диетично хранене, специфично хранене. Така че може да пробвате. Това е просто една алтернатива, която ви даваме. Или дори да не пробвате, да не отидете при тях, което мисля, че е по-добре да се консултирате с тях, но дори да решите просто да изпробвате диетата според тия листи, които ще ви дам тук, тази информация, това пак ще помогне с страшно много за вашето подобряване на здравето. Със сигурност, абсолютно съм сигурен в това.
защото както Хипократ е казал, нека храната бъде нашето лекарство, който е бащата на модерната медицина. Но разбира се, в наше време медицината се развива по много различен начин и по ненатурален начин. Някои неща са много полезни, но някои неща имат странични ефекти, както всички знаем. Така че най-добре е да използваме тази информация за подобряване на нашето здраве и ако може напълно да предотвратим негативни последици. Това е на ниво физическо тяло. На умствено ниво трябва да избягваме стреса. Трябва да избягваме негативни как да кажа, реакции, емоции, като гняв. Гнева е една от тях, които просто изкарват хората от баланс. Страх, също страха е една много негативна емоция, която храни тялото с адреналин. И адреналина всъщност също подпомага за тая негативна среда в самото тяло. Моят учител, той беше психолог, завършил е в Принстън, психология. И той казваше, че са направили някакъв експеримент, може да сте чували, да дават на пациенти някаква имитация на лекарство, плацебо, и на други пациенти са им давали истински. Но уния, които са им давали плацебо, са се грижили за тях с много обич, с уважение, с обич, с топлота. А уния, които са вземали истинското лекарство, просто са им го давали. И ефектът е бил невероятен. Тия хора, които са получавали истинското лекарство, оздравяли много по-бавно, отколкото ние хора, които са получавали грижа и обич. Така че, защо това? Защото тялото, когато почувстваме, че сме обичани, тялото произвежда ендорфин. Ендорфина усилва имунната система и помага страшно много на човек да бъде по-здрав. Докато адреналина всъщност се получава при негативни ситуации, при рискови ситуации, конфликтни ситуации. Адреналина се пуска в тялото или започва да маневрира в тялото и има обратните последици. Така че ума е много важен, да се обърне внимание на хигиената на ума, с какви хора общуваме, какви предавания гледаме, каква музика слушаме. Всичко това повлиява на умствения баланс, на хигиената. Така че трябва да избирате средата си още по-внимателно и да търсите хора, които са позитивни, хора, които обичат, хора, които ви обичат вас, хора, които искат вие да сте здрави, да сте добре. Това е най-добрата среда, която може да изберете. Разбира се, когато работим или пък имаме други задължения, е много трудно да избереш такава среда, защото трябва да си толерантен към всяка една установка. Но когато имаме база от дома или пък приятели, които извън работното място може би ще ни дадат, или дори на работното място ще ни дадат тази топлина, от която се нуждаем, това ще помогне на ума да стане по-позитивен и да имаме повече ендорфин в тялото, което със сигурност ще помогне на самия процес на оздравяване. Моят учител казваше, във всеки един човек в главата му, това е древна индианска поговорка. Всеки един човек в главата му има две кучета. Зло куче и добро куче. И той казваше, да, което храните, това куче ще бъде. Което куче храните, това куче ще бъде. Ако си мислите, аз няма да успея, аз съм
изгубил битката, аз съм просто на нулата, всичко е свършено. Със сигурност организма ще тръгне по тази посока, но ако сме много позитивни личности и очакваме, че ще се получи трансформация и търсим трансформацията и храним доброто куче, тогава ще можем да със сигурност да бъдем много по-добре. 100% ще бъде така. Аз съм сигурен, че сте чували много случаи за спонтанна ремисия, се казва на български. Да, спонтанна ремисия, как хора са били болни от рак и чрез позитивност, дори молитва, са се излекували. Аз лично познавам една жена, която беше медицинска сестра преди много години. Жената е пенсионерка сега, имала рак на гърдата и направили са и операция. След това получава някакви разсейки и пак искат да я правят операция. Тя започва да се моли. Сега това може да звучи много абстрактно и много метафизично. Тя е, мога да кажа, много духовна жена, силно вярваща християнка. Започва да се моли и просто пада на колене и с не само 5 минути на ден, цялото й съзнание е било молитва към Бог. И повярвайте ми, не знам колко години след това инцидент, тя е още в това тяло и още измежду нас. Има такъв благ характер. Това е всъщност един много важен стълб в оздравителния процес, да говорим за духовна база. Защото дори да искаме да храним доброто куче, ние трябва да имаме с какво да го храним. А тая храна за доброто куче идва в тая духовна база, както и от нашето близко обкръжение. Сега ще споделя с вас интересни неща, които навлизат малко в метафизични води и накрая духовни води. Сигурно всички от вас сте чували за нещо, което се нарича карма. Да? На български съдба. Карма всъщност означава реакция. Всяко действие си има противодействие. И аз споменах, нали, някои неща, които влияят веднага върху организма, като храненето и емоционалната ни среда, социалната ни среда. Но кармата е нещо много по-дълбоко и кармата минава границите на един човешки живот и се връща назад в много различни животи. Сега може някой от вас това да го приемат, но ще ви кажа няколко неща, които да ви накарат да се мислите. За предаване ли? Да. Моят духовен учител е бил първият студент в Принстън, който е направил дисертация по хипноза с цел да разбере дали има предишни животи. Регресия. И неговите учители, това е през 60-те, края на 60-те, началото на 70-те. Неговите професори са били просто дигнали ръце. Как може това е опасно, ако нещо стане на човека, какво може да има голям проблем. И единият учител всъщност бил много против, единият професор, а другият бил окей, може би и двамата имали някакъв конфликт за известно време, но той успял да ги убеди да му дадат да се напише дисертацията. И той започна да се занимава с регресия, хипноза и вече в процеса на това занимание той разбира, когато слага хора в състояние на хипноза, че те говорят за предишна идентификация, предишен живот и дори някои хора, той самия оказваше, че са говорили друг език,
който те съзнателно не знаят. Но подсъзнателно това е всъщност в йога текстовете е описано, че нашето тяло, физическо тяло е само външната обвивка. Над физическото тяло има астрално тяло, което е изградено от ума, разума и едно нещо наречено аханкара, фалшиво его. Фалшиво его означава грешна идентичност, да си мислим, че ние сме това физическо тяло. Да се идентифицираме с временното тяло. Това се нарича аханкара от йога текстовете. Значи ум, разум, аханкара. Те са три нива на финно тяло. И когато се прави хипноза, се влиза в това подсъзнание, което всъщност се носи от астралното тяло, от едно прераждане в друго, и по този начин има резултат. Един известен норвежки учен, който почина много възрастен преди няколко години, беше направил също 3000 случая на изследване на прераждането. И тръгвате? Добре. Исках, когато беше тръгвате, направил 3000 случая, изследвания на различни хора на тая тема. Той се казва Иан Стивенсън и може да го намерите на. И той открива, че повечето от случаите, това, което хората говорят е вярно. Как го правят? Те отиват, например, някой казва, аз живея в Германия, в еди кой си град и се казват така. Те отиват, търсят регистъра на града, дали е имало такава личност, който е починал или починала тая година и вижда, че е имало такава личност, той описва къщата и подобни такива неща. Дори имам един друг последен пример с жена, която познавам в Англия. Тя в момента е, може би, около 40 годишна и тя сподели с нейния учител, духовния учител, както и с нас по-късно, всъщност той го сподели, че тя се спомня предишния си живот. Тя е била англичанин, който умира при автомобилна катастрофа. И когато тя, нали, се спомня всички тия неща, сега не знам дали е било чрез регресия или по някакъв друг начин се припомня, тя отива където нейната приятелка е живеела и нали, повиква на вратата и когато нещо излиза, тя казва, аз съм тази и тая личност, предишния живот, аз тая ваша приятелка, тя не можела да повярва и тръщна вратата. Това е един истински случай. Аз съм я виждал жената и не е луда. Тя е съвсем нормална жена като нас, която си има работа и се занимава с... това са просто някои неща, които искам да ви обясня, откъде идват болестите. Всъщност болестите, това е някаква реакция на някаква карма, кармична реакция. Болести, бедност, ниска интелигентност, телесна непривлекателност, всички тия неща идват от лоша карма, от предишния живот. Дори мога да ви задам този въпрос, защо някой човек е роден жена, някой мъж? Защо аз съм мъж, а вие жена? Защо не е обратно? Кое определя всичко това? По случайност? Не всъщност. Всичко това е определено от този метафизичен закон, вселенски закон на кармата. И всеки един от нас получава тяло според нашето съзнание. Например, всеки един от нас има апартамент или къща. Според това какво сме успели да платим. Колко можем да платим и се вземаме специфичен апартамент. По същия начин тялото е апартамент на душата. Каквото тяло сме получили, това не е била кармичната способност. И такова тяло сме получили. Значи, сега да навляза малко по-научни води, за да ви дам още малко по-дълбоко разбиране. Защото всичко това, което казах на тая тема, може да звучи като фантасмагория. Ето сега ще ви обясня нещо много по-научно, много по-сериозно. Когато разберете това, се освобождавате от страх.
тялото ни е съставено от химични елементи. Въглерод, водород, кислород и азот. Основни 4 елемента имат други. Значи тия елементи по естество, те нямат живот. Ако погледнете кислород, въглерод, водород, тия елементи нямат живот по само себе си. Тия елементи са, те могат да бъдат намерени във всеки един предмет на този свят. Даже в тая колона има въглерод, водород, кислород и азот. Защо там няма съзнание, а тук има съзнание? Отговора го намираме в йога текстовете. Йога текстовете описват, че има две енергии. Едната е материя, с която учените боравят. Те мислят, че само материята съществува. Но има още една енергия, която се нарича антиматерия. На санскрит, това йога текстовете оригинално са били описани на санскрит, тази антиматерия се нарича джива. Вижте връзката с българската дума жива. Джива. И карма, карма. Български език е пълен със санскрит. Но това е съвсем друга тема. Значи има материя, има антиматерия. И когато антиматерията се смеси с материята, тогава материята изглежда жива. Например, тази риза, която е на мен, изглежда жива, мърда се. Нали? Защото има живо същество вътре. Когато я снема и я сложа на закачалката в гардероба, тя просто ще стои така. По същия начин нашето тяло е просто една риза. Това е просто един автомобил. Да се движим из този свят. Докато вие сте шофьора на автомобила, вие не сте тялото. С други думи, вие нямате начало и нямате край. Вие никога няма да умрете или аз да умра и всичко да е свършено. Както италианците казват, летуте финита. Всичко свърши. Не. Живота е вечен. Дефиниция за вечност няма начало, няма край. Просто минаваме през различни фази. Сега искам да ви обясня едно друго нещо за вечност. Тая дума вечност е хвърлена в ефира много. Обичам те вечно. Някои хора говорят така. В църквата, в религиозните общества се използва много думата вечност. Какво означава вечност? Дали има нещо такова като вечност? Ще го обясня така. Въпросът е много простичък, но е философски. Дали може едно да произлезе от нула? Нищо не може да произлезе от нула. Всеки един предмет, всяка една форма, която виждаме в този свят, произлиза от материалната енергия. Това му е тяло, това е стол. Всичко произлиза от нещо. Това нещо е материалната енергия. Тази материална енергия, както всичко произлиза от нея, тя е едно, да кажем. Тя не е нула. По същия начин можем да разберем, че материалната енергия винаги съществува. В смисъл, тя не идва от нулата. Нямаше нищо изведнъж материалната енергия се от нулата и става едно. Не, тази енергия е вечна. В смисъл, няма начало, няма край. И когато разберем този принцип, тогава много лесно да разберем, че антиматерията също може да няма начало и край. Душата. Тя няма откъде да дойде. Няма момент, в който душата не е съществувала и изведнъж да почва да съществува. И там вече на друго ниво има свръхдуша. Свръхдуша, някои хора го наричат Бог, някои го наричат Аллах, Йехова, Яхве, Адонай, Нункулункулу, в Африка го наричат Бог, Нункулункулу. Ние в нашото движение го наричаме Кришна, върховната личност, или в Индия, повечето от хората, йога текстовете. Но има душа, антиматерия, има свръхдуша. Параматма, върховната душа. Върховната душа е вечна, ние сме вечни, материалната енергия е вечна. Но в този свят всичко се руши, всичко минава през процеса на ентропия. Раждане, израстване, ако нали е жив биологичен организъм, израстване, възпроизвеждане, устаряване, болест, смърт. Това е процеса на всичко биологично в този свят. И дори и небиологичните предмети, неживите предмети също са създавани и след време се чупят и рушат.
антиматерията има съзнание и никога не се смесва с нищо друго. Ние сме индивидуална личност, която е вечна. С други думи, аз никога няма да стана вас и вие никога няма да станете мен. Ние сме си индивидуални личности, които са отговорни за нашите си действия и за нашата цел и посока, в която сме поели. Това е разликата между материя и антиматерия. Съзнание и индивидуалност. Антиматерията остава винаги индивидуална. Например, този стол, ако го оставим там отвън, след 10 години може да е напълно изчезнал и да се е слял с земя. На втората минута няма да има. Разбира се. Хубаво сега. На втората минута ще е изчезнал и след известно време ще се получи ентропия и ще се смеси с елементите. Докато антиматерията никога няма да се смеси с други елементи. В смисъл антиматерията си е една личност, която се остава. И това всъщност носи нашата лична отговорност. За това какво правим, на къде сме се насочили, къде отиваме. Всъщност целта на човешкия живот е да се свържем с Бог. Няма друг цел. Какво означава Бог? Хората пак, като говорим за Бог, тая дума е станала много лесно използваема, но повечето от нас може би дори не осъзнава за какво става въпрос. Бог означава изначалната личност, която няма начало, няма край, изначалната личност, свръхличност, от която всичко произлиза. Материална енергия, духовна енергия, междинна енергия. Бог той е свръхличност. Нали? Това е много важно да бъде разбрано, защото лично, може да комуникираме с личности. Ако Бог е някаква безличностна енергия, не можем да комуникираме. Но той е личност. Всъщност майка баща Бог, защото Бог е и фемининен, и маскулинен. И женска страна е от него, и мъжка страна. Затова в този свят има мъже и жени. И тази изначална субстанция, Бог е личност. Изначалната субстанция не е мъртва материя. Това е философията на йогата. Мъртвата материя не може да се създаде живот. Учените се опитват последните 100 години да смесват лични елементи, да създадат съзнание, но те се провалят. Теорията на Дарвин се провали. Просто вече има достатъчно много научни изследвания, които показват, че няма никакви никаква реална база, върху която тази теория може да съществува. Аз участвах в превода на една книга, която се нарича "Да преосмислим Дарвин" на български. Сега в момента в редакция в Пловдив. Един учител от университета в Пловдив я редактира и наскоро ще излезе. Тая книга е написана от учени от цял свят, които просто показват всичките недостатъци на дарвинизъм и неодарвинизъм. И така нататък. И пак да насочим всичко към нашата тема, когато разберем, че не сме това материално тяло, че сме антиматерия, тогава ние разбираме, че всъщност живота ни свършва. Няма начало, няма край. И най-важното нещо е да разберем първоизвора. Тая изначална субстанция. Майка, баща, Бог. Истинското живо същество или вечното живо същество. Се свържем с него и оттам нататък душата се възвръща в духовен свят. Духовният свят пак не е теоретичен. Ще ви дам един пример. Малко сянката ми, не знам дали я виждате. Вижда се. Малко се вижда. Ето. Значи някой от вас, ако иска да дойде да пробва да ми здрави със сянката. Ще успеете ли? Не. Затова и идвате. Този свят е сравнен с сянка. Взаимоотношения, семейства, действия, забавления, авантюра, романс. Всичко в този свят. Това е сянката на истинския свят. Сянката няма субстанция. Обаче, като погледнем сянката, разбираме, че субстанцията съществува някъде другаде.
този свят е просто сянката на истинския свят. Нашето истинско семейство е в духовния свят. Нашите истински вечни майка, баща на очакват. И трябва да разберем тази си връзка с първизма. Да това дава всъщност базата, духовната база на един човек да се зарежда духовно, чрез медитация, молитва. Дори сега, след малко, ще ви изпее една мантра. Това е, нали, духовно зареждане, оттам ставате по-силен умствено като личност. Много по-трудно ви влияят външните негативни неща, които са около нас. За съжаление, в наше време е толкова много негативно. Просто включете телевизора и всичко е негативна енергия. Затова най-добре не гледайте телевизия. Колкото може по-малко. И по-добре е да четете духовни книги, молитва, медитация, разходка. Последни няколко неща ми идват на ум, които учителят на моя учител е казал. Следното нещо. Той казва, когато имаш регулирано хранене, точно в определен час на деня, сутрин, обед, вечер, регулирано хранене, разбира се, правилното хранене. Когато имаш регулиран сън, време за почивка, всеки ден по едно и също време, масаж, да, масаж. Нашия духовен учител, учителят на моят учител, живя до 82 години. И всеки ден по 1 час масаж. И на 150 години трябва да живее. моля? На 150 години трябва да живее. Не стигаме едва до 150, да, щастливец. С 2 масажистки. Значи масаж, регулирано хранене, регулиран сън и упражнение. Йога, всички в частност йога, също ходене, вървене, колкото се може. Всеки ден по някъде около 5 км, да. Не знам колко време ви отнема. 1 час. Това е много важно, защото по този начин кръвта се пречиства, рециклира и оксидира. Има повече кислород, което помага на клетките в тяхната борба с болестта. Ами, мисля да завърша тук и да видя дали имате някакви въпроси. Ще ви задам тези листи, ще ви дам тези листи също, за да си изследвате сами съветите за диета, за правилно хранене. Аз съм много ентусиазиран да видя, да чуя, че някои от вас успяват да преодолеят, дори всички от вас, да преодолеят проблема с здравето. Аз съм личност, която пътува много, но винаги съм в контакт с тези хора, които искат да бъдат в контакт с мен. Мога да ви дам мой имейл или фейсбук и когато и да ми пишете, веднага ще ви отвърна където и да съм. По света мога да направя молитва за вас, специална молитва или да дам някакъв скромен съвет. Това е, което мога да предложа от моя страна в този момент. Така че това, което предлагаме е една връзка, която може да остане, а не да е нещо като да се срещнем веднъж и край. Просто аз съм на ваше разположение и много се радвам да бъда от някаква полза към всички вас. Добре, сега ще подам тези листи на някой там да ги раздаде. Въпроси, да. Да. Въпрос. Да. Аз искам да питам за акашните записи. Какво мислите за акашните записи? Ами, има информация навсякъде, която е много полезна. Защо не е да знае? Може
за акашите, какво мислите ви? Да, наскоро всъщност гледах нещо за тия записи и знам, че има много полезна информация, но аз идвам от йога школата и моята информация или моето обучение от там. Аз съм учил в Индия и в Юа. Много години съм практикувал в ашрам и да ви кажа честно, абсолютно съм удовлетворен от това, което съм получил като знание от тези йога текстове. Не казвам, че няма нищо друго, което да науча. Може и да науча нещо от някой друг човек или от друга култура. Аз съм винаги отворен за нещо ново. Точно детайл не мога да дам коментар, но знам едно нещо, че това са древни текстове на древна култура, които съдържат информация, която е била полезна за хората по него време. И те също имат информация за метафизични неща и за живот след смъртта и така нататък. Но това е било във всички древни култури, не само в тия текстове, то и в нашата древна култура те са ги знаели тия неща. Прабългарите, траките, славяни. Защото в момента има една голяма атака, пропаганда. Всъщност не е само в момента, тя започна от комунизма. Нямам нищо против комунизъм, аз съм комунист, но духовен комунист. Не съм комунист по тази система, която беше тук в България. Някои хора казват, че беше по-добра, хората. И аз до някое ниво се спомням, нали, аз бях младнал. Имаше много повече регулация, повече морал, работа и такива неща. Имаше добри неща. Но духовен комунизъм е нещо съвсем различно. Нашия учител казваше как може да обичаш децата, ако не обичаш майката и бащата. Ние всички сме децата на майка и баща. Бог, ако се опитваме да кажем, че майка и баща Бог не съществуват, как може да обичаш всичките деца? Не е възможно. Затова трябва да се научим да обичаме Бог и себе си и всички хора, всички живи същества. Не само в хора. Защото всяко едно живо същество е енергия на Бог. Ако аз съм груб към една мравка, ненужно, значи наранявам едно от децата на Бог. Затова това е много извисено съзнание. Пандита е само Даша. Да имаш равна визия на всички живи същества на този свят. Бхакти йога, процеса, който аз следвам, е как да разбудим любовта в сърцето си. Истинската любов към Бог и към всички хора. Любов означава грижа, обич. Всъщност това трябва да е целта на всяка една култура, на всяка една духовна практика. Как да разбудим тази си способност да обичаме. Защото в момента ако обичаме, това е много ограничено. Обичаме един човек, мразим друг, докато в духовна реализация, когато обичаш Бог, майка, баща, Бог истински, тогава дори и врага се започва да обичаш. Мога да ви шокирам дори. Моя духовен учител всъщност преди 2005 година той напусна този свят, като беше се разболял от рак на кожата. Той беше в афроамериканец, което е много рядко за чернокож да се разболява. Как се казва точно? Меланома. И той написа книга в последните моменти в този свят. Той написа книга, в която славеше рака. Че ти ми помагаш аз да се свържа с Бог. Значи, той дори обичаше раковите клетки. До такава степен той обърна всичко. Да. Той беше достигнал до едно такова висше ниво. Аз мога да ви пратя книгата на PDF форма, да се прочете. Тя на английски и някой трябва да ви преведе. Или аз мога да ви превеждам и да ви пращам. Но да ви покажа какво извисено съзнание имаше тази личност. Той не мразеше никой.
Той обичаше всеки един човек, всяко едно живо същество. И защо той се разболя от тая болест? Той направи една молитва. Да приеме колкото се може повече карма, грях върху себе си, защото много хора страдаха. И той каза, аз не мога да го търпя това нещо. Трябва да направя нещо. И в неговото писмо към неговия учител в 2004 година, всяка година те пише писма, той описа точно това, че аз искам да приема колко се може повече карма, негативност върху себе си, за да мога да помогна. След около 8 месеца той разви меланома и докато го усетят, вече беше на ниво 4, много високо. Ние, неговите ученици, го помолихме да все пак да пробва някакви алтернативни, дори алопатия, и той беше в Хавай, нали, пратихме го там, някаква клиника специална за онкология, онкологични болести, не успяха да му помогнат. Отиде после в Съединените щати, той е в щатите, там също не успяха да помогнат, даже ампутираха кръка му. И той до последен момент, дори и болката, която той изпитваше, имаше усмивка на лицето. И това е един от опитите, които имам в живота си с хората, да съм имал през такова нещо. Така болест, но се спомням също за друга жена в Хърватско, която също е била болна от рак. И когато моят учител, той още е бил здрав, когато той е посетил от уважение, от обич към нея, тя е просто светила и била с усмивка на лицето. Е била много болна вече. И той казал, как ти може да си толкова щастлива в такъв момент? И тя му казала, ами аз обожавам Бог в ума си. И затова. Тя цял живот си е била духовно насочена личност и дори в едно такова състояние. Да. Вярата тя казва, аз обожавам Бог в ума си. Аз съм постоянно с Него, аз му служа, аз му обичам. И по този начин тя, как да кажа, тя се извисява над телесните болешки и има усмивка на лицето си. И дори излъчва светлина самата тя. Всеки един от нас трябва да напусне това тяло, дали ще е утре или след 100 и няколко години. След 150. След 150. Трябва, но въпросът е да се подготвим. Да се подготвим. Дори има едно такова изказване, изкуството да живееш. В йога текстовете има изкуството да умреш. В смисъл, когато в Бхагавад Гита Кришна казва, Бхагавад Гита, 8 глава, текст 5, мисля, че беше. Каквото е състоянието на ума ти и на съзнанието в момента на смъртта, такова тяло ще получи. Ако се спомниш за мен, Бог казва, ще дойдеш при мен. Ако си помислиш ако си много привързан към жена си или съпруга си, ако си привързан към жена, ще вземеш женско тяло, ако си привързан към мъж, вземеш мъжко тяло. Затова имаме такива тела, защото точно в този момент сме били привързани към някой и точно тая личност е била в ума ни. Значи целта на нашия живот е да развием обич към Бог. И точно в този момент да се мислим за Бог. Моя баща също почина преди почти 4,5 години, но не от рак. В последния момент аз не бях там, за съжаление. Аз бях в ЮАР и на следващия ден трябваше да пътувам. И той точно почина в деня преди да се върна. И ми казаха, че последните му думи са били Исусе. Той беше християнин, баща ми. Последните му думи, когато ме напускал тялото си. Да, много силно вярващ човек беше. И той, въпреки че аз идвам от друга традиция, баща ми изследва текстовете и каза, сине, ти правиш правилното нещо. Ти
човек, аз те уважавам. Никога не сме имали къвги и такива проблеми. Въпреки, че сме две различни култури. Напротив, баща е много уважаваш. Даже вика, аз искам да бъда като Те теб. различни вери. Да. Но всъщност Бог е един. Но да, две различни философии и практики. А един пък се делим. Един пък се делим. Еми, онзи, който няма зряло съзнание, се дели. Аз мога да вляза в църква и да се помоля. На мен не ми пречи. Та, не знам това дали... Ако искате, мога да ви пиша и да направя... Как каза вашия учител? Моят учител е Бхакти Тирта Свами. Бхакти Тирта Свами, даже мога да ви покажа снимка след това. Просто чудесна личност. И, той е дал много лекции, когато беше болен. Някой от вас, ако искате, има ги на руски преведени. Може да го слушате, като говори на хората, дори когато беше болен. Ето, искам да ви дам тези важни документи. Имате ли Дали с сте разписали? документ